За да се регистрираме, първото нещо, което правим е влизаме в менюто и избираме бутона регистрация. След това въвеждаме нашето потребителско име, като то трябва да бъде слято и на латиница. Въвеждаме нашия имейл правилен, който използваме. Въвеждаме парола, която няма да забравиме и е сигурна такава. Ако предлагаме услуги, във вид на акаунт избираме предлагам услуги, ако търсиме такива, съответно търсим услуги. Изписваме нашия телефонен номер, ако имаме фирма, записваме нейното наименование, съгласяваме се с общите условия. След това трябва да верифицираме нашия имейл, за да получим достъп до пълната функционалност на сайта. Това става чрез съобщението, което ще получите на посочената от вас електронна поща. Хубаво е да верифицираме и нашия телефонен номер чрез SMS-а, който ще получите на него. Рефрешваме страницата, след което влизаме отново в менюто, обаче този път избираме вход. Въвеждаме нашето потребителско име и паролата, която въведохме при създаването на профила. Преминаваме след това бързо и лесно теста за роботи. Избираме искам да остана вписан, за да не трябва следващ път да се логваме и вече имаме достъп до пълните функции на платформата. Благодаря ви за отделеното внимание и ви пожелавам успех с платформата.